Малко преди 8 и 10 тази сутрин продължава с важни теми, свързани с системата на здравеопазването и как България ще противодейства на новия вариант Омикрон. Има ли го в страната? Все въпроси, които обсъждаме с служебният министър на здравеопазването, доктор Стойчо Кацаров, който вече е гост в нашето студио. Добро утро. Министър Кацаров, потвърдиха ли се съмненията за Омикрон у нас? До този момент не. Но най-вероятно ще се потвърдят. Защо? Няма да ни избегне, защото такова е естеството на разпространението на този вирус. И по принцип на въздушно-капковите инфекции нито един от досегашните варианти не ни прескочи, така че нямаме основание да очакваме, че и този ще ни прескочи. А следи ли се откъде е внесен пътя му, както на времето следяхме първите случаи и контактните? На времето, както ги следяхме, сега се следи доста по-добре. Много активно се изследват всички съмнителни случаи в търсене на вируса. И така. Само да уточним, до няколко часа, разбрах ли ви правилно, че очаквате да бъде потвърден омикрон и у нас, ако казвате най-вероятно? Да, очакваме. Не до няколко часа. Очаквам по принцип, че няма да ни прескочи. Защото чакаме резултатите от няколко проби на този етап до 30 часа. Както не ни прескочи нито един от другите варианти, няма причина да очакваме, че и този ще ни прескочи. Вие се спокойствие гледате на това. Да. Ще предприема ли обаче държавата и в частност здравните власти някакви допълнителни мерки? За сега не се налага. Предприели сме всички необходими мерки своевременно. А защо го правят другите държави според вас? Виждаме в Западна Европа много държави, пък и не само. Израел се затвориха изцяло. Нашите граници бяха затворени за страните от южната част на Африка много преди западните държави да го направят. Не се налага да приемаме допълнителни мерки. Те не го бяха направили и затова затвориха по-късно. Е, как влизат сега, примерно, хората от Република Южна Африка? Не влизат. Само ако са български граждани могат да влязат. Като се поставят задължително под карантина, ние не можем да върнем българските граждани. Не можем да им откажем влизане в страната, останалите не влизат. Според СЗО, омикрон може да причини сериозни последици в някои региони. Ние сред тях ли сме? Никой не е защитен. Ние сме на, както се вижда от развитието на пандемията, всички сме жители на планетата. Никой не може да се чувства защитен. Защитени могат да се чувстват онези, които са вакцинирани и са изградили имунна защита. Доктор Кацаров, продължавате ли да твърдите, че сме пречупили вълната? Е, това всички го виждат. Добре. То е съвсем очевидно. Страната ни от 10 дни вече не е в червената зона, в оранжевата зона е и е на път да мине в жълтата зона по брой на заразените лица. Защо тогава продължаваме да сме лидери по смъртност? 116 души, само за последното денонощие. Да ви кажа, това е много важен въпрос за смъртността. Общата смъртност в България е поначало много висока. Ние бяхме на първо място в света и преди пандемията по обща смъртност. По отношение на вируса, анализите, които правим за причините за високата смъртност от COVID у нас, няколко са причините. Една от причините, разбира се, сегашният Делта вариант е по-тежко протича от предишните, но основната причина, според мен, е това, че много малко хора се вакцинираха. 90% от починалите хора са хора над 60 годишна възраст, невакцинирани. Това е основната причина. И третата причина за високата смъртност е лошото състояние на здравната система. Нашата здравна система е неефективна, лошо организирана. И това е третата причина за високата смъртност. А вие имате ли тук и някакъв елемент на самокритичност? Можехте ли да направите в някое от тези направления, които очертахте сега, малко повече? Можеше ли процентът на вакцинираните да е по-различен или смъртността една идея по не толкова черна и не толкова тревожна? Значи, ако сравним, леталитет се нарича, това е показателя, когато сравняваш смъртността, това е отношението между броя на починалите спрямо броя на заразените. Леталитета при предишните две вълни е бил по-висок, отколкото при сегашната. Статистически значимо по-висок. Това се дължи основно на това, че беше създадена една по-добра организация. Ние се изградихме план, нямаше хаос и паника при приемането на болните и до сега не е имало. Не е имало проблем с осигуряване на легла и настаняване на болните или проблем с липса на лекарства. Виждахме как линейки обикалят столицата. Кога сте видяли? Един единствен случай показахте и той според мен беше нагласен. Ние показахме само един единствен случай, да. Но имаше и други случаи по медиите, в които се виждаше как линейки търсят места за болните, къде да ги настанят. Прехвърляни бяха от болница в болница. Искам да кажа, че ако имало, това са изолирани случаи. Като цяло, настаняването, организацията беше добра. Не е имало хаос и паника. Това си сложете ръката на сърцето. Да кажа друго обаче, което е важно по отношение на вакцинацията.
Първото нещо, което направих, когато ме назначиха за здравен министър, беше да осигуря доставка на ваксини на личните лекари, да ги задължа от понеделник до четвъртък да вакцинират само възрастни хора. Само възрастни хора и да отправя призив към всички да се вакцинират. Сега, тук бих искал обаче да обърна внимание на нещо друго. Да обърнете всички и нашите зрители да обърнат внимание на средата, в която работихме. Половината от политическите партии, които и сега са в парламента, бяха явни или открити противници на вакцинацията. Организираха протести. Искаха оставката ми за това, че призоваваме хората да се вакцинират. Смятам, че те също трябва да споделят поне част от отговорността за високия брой на починали хора, защото умират невакцинирани хора. Нека да си припомним обаче какво каза в ефира на 120 минути само преди няколко дни доцент Ангел Кунчев. Министър Кацаров, имате ли различия с него? Имаме, то е нормално да имаме, не във всичко може да бъдем еднакви. Министър Кацаров не разчита толкова много на нашето мнение. Нито на моето, нито на колегите в епидемиологичния отдел, прекрасни епидемиолози между другото. Той си назначи свой така специалист, експерт, който да му дава съвети. Професор Кожухаров е много добър епидемиолог, така че правят каквото преценят за правилно. Не, че има грешки. Според мен грешки няма в реакциите. Има недооценяне. Това, което бих направил аз веднага е, пак казвам, огромна, професионална, насочена, таргетирана кампания. Защо не разчитате на мнението на главния държавен здравен инспектор? И той отсъстваше последните 2 месеца. Беше болнични. Нямаше ли как дистанционно да си сътрудни? А и не е ставало въпрос, очевидно, само за последните 2 месеца. Болен е, защо да го... По-скоро имаше предвид, според мен, принципно, че не търсите неговата експертност и че сте се заоградили с свои хора. Човек се доверява на хората, с които работи. Разбира се, докато беше на работа, докладите на базата, на които са издавани мерките, са описвани от него, правени са от него, така че ние сме работили с него няколко месеца. Последните 2 месеца, когато беше разгарана кампанията, не беше там. Професор Мира Кожухарова ли е най-добрият епидемиолог в страната? За това ли я наградихте? Тя се справи отлично с мерките, с оценката на епидемичната ситуация и с мерките. Сега, кой е най-добрия, кой не е най-добрия? Смъртността обаче остава висока, както и заедно тук констатирахме това. Министър Кацаров, сигурно сте чули критиките за раздаването на награди в ситуация на все още развиваща се пандемия. Нужно ли беше това според вас? Търсихме начин да стимулираме хората да се вакцинират. Това беше начин да стимулираме хората. Кое? И коя награда имате предвид? Наградата за професор Мира Кожухарова. Професор Мира Кожухарова. Тя се справи блестящо като експерт. Имаше упрек за това дали точно в тази ситуация, в този точно момент, при развиваща се пандемия, точно при много висок брой все още смъртни случаи в страната. Точно в тази ситуация, когато епидемичната вълна е пречупена, когато страната излиза от червената зона, върви към оранжева, отива към жълта зона. Точно в страна, която обърнете внимание, значи искам много добре зрителите ни да разберат и това. Ние бяхме изправени пред риск страната да влезе в пълен локдаун, както се случва в Чехия, в Австрия, в други европейски страни в момента, в Латвия, и то не за ден-два, за 3 месеца излизат в пълен локдаун. Това щеше да постави под риск и под заплаха да се проведат парламентарни и президентски избори и да въвлече страната в конституционна криза. Ние избегнахме всичко това без да пристъпваме към локдаун. И виждате, че епидемичната вълна е преобърната. Цената не беше ли всекидневно регистрирана на хиляди случаи? В някои така дни достигаха и до 5000 и смъртност, така, която трудно можем да допуснем на фона на населението на България, на демографията, която имаме. Да, така се развива пандемичната вълна и тя беше пречупена. И броя намалява. Само че доцент Кунчев, пак ви връщам към неговите думи, казва и говори за недооценяване на ситуацията и за мащабна кампания, която би направил той в случая, вероятно, за да се увеличи процента на вакцинираното население. В този смисъл, допуснахте ли грешки? Да, предполагам, че е могъл да направи такава мащабна кампания в правителството на ГЕРБ в началото на вакцинацията. Едно от нещата, според мен, една от причините за ниските нива на вакцинация е лошия старт на вакцинационната кампания. Но аз не искам да се връщам на там, нито да търся оправдания в миналото. Важното е, че сега след въвеждането на зеления сертификат,
Ако ние имахме лятото по 20, 30, 40 хиляди дози седмично поставени ваксини, сега имаме по 130, 40 хиляди дози ваксини. Хората сякаш осъзнават смисъла и полезността на това нещо. Осъзнаха смисъла на зеления сертификат. Аз виждам хора, които се държат като европейци в момента. Дайте ни тогава коректна, актуална информация. След въвеждането на зеления сертификат до днешна дата, колко се увеличил процента и като брой на хората, които са се вакцинирали? 130-40 хиляди седмично, при 30-40 хиляди преди това. В момента общо поставените дози са 3 милиона 450 хиляди. От това е порядъка. 1 милиони 800 хиляди души са напълно имунизирани. Това са данните към днешна дата. Общо 30% стигнахме ли вакцинирани? Не, 27% е в момента. И пак сме на дъното. Точно така, да. Пак сме последни. Да, да. Имаме много да наваксваме. Много да наваксваме. И затова използвам случая да отправя още един призив. Вакцинирайте се, хора. Това спасява живот. Само, че се заговори също така и за фалшиви сертификати, за фалшиви документи за вакцинация. Къде и какъв е контрол на Министерството на здравеопазването в този смисъл? Контрол е на тези, които могат да, които контролират престъпленията. Прокуратурата, следствието, МВР. А по моя инициатива, при вице-премьера Рашков, беше проведена среща, беше създадена работна група под тяхната егида и установено сътрудничество между всички, които имат отношение към издаването на сертификати, като се тръгне от информационно обслужване, компанията, която обслужва софтуера, Министерство на здравеопазването, Министерство на вътрешните работи, ДАНС и останалите служби. Създадена е такава организация, води се битка, тя не е лесна. Никак не е лесна, но има и резултати. Има установени случаи на издадени фалшиви сертификати, арестувани хора. А има ли осъдени? Защото хората сега се питат, ние акциите ги видяхме, имаше такива в Раковски, в Асеновград, в Велико Търново, в Габровско. Въпрос е, какво се случва и с лекарите, които са участвали във въпросните схеми? Остават ли после в системата на здравеопазването? Това е процес. Нали, вината трябва да се докаже безспорно с влязло в сила съдебно решение. Това е процес. Въпросът е, вие дали следите до края и дали подобни хора, които допускат така системата да бъде изкривявана и допускат подобни порочни практики, след това ще имат възможност да практикуват отново? Ако съдът ги осъди, няма да могат да практикуват отново. Това означава, нали, все пак, ние сме правова държава, трябва да има влязло в сила, всеки е невинен до доказване на противното. Що се отнася до фалшивите сертификати, има нещо, което е много по-важно от това да бъдат преследвани издателите на такива сертификати, то е всеки от нас да се убеди, че това е най-глупавата идея, която може да имаш, да си извадиш фалшив сертификат и да поставиш под риск живота на себе си, на близките си, отгоре на това да си платиш даш. Отново по темата за ваксините. Говорихте преди време, включително тук в студиото на тази сутрин, че ще въведете задължителни ваксини или поне обмисляте за определени социални групи и служители. Отказахте ли се от тази идея? Не. Никога не съм обсъждал въвеждане на задължителни ваксини. За служителите, работещите, примерно с възрастни хора, на лекари, медицински работници. За зелен сертификат за присъствие на работното място. Да, въведохме го за лечебните заведения. Там е задължително, без зелен сертификат не могат да влизат на работа. А защо не сработва сега за Народното събрание, въпреки че го приемат? Ами не искат да го приемат. Това, което ви казах преди малко, половината партии са противници. А вие ще настоявате ли? И защо според вас е важно да излъчим сигнала към обществото? Ами важно е. Ето, това е начин, нали, когато говорим как да убедим хората да се вакцинират. Един от начините е личния пример. Хората, които са избрани да управляват, които са спечелили доверието на хората, с личния си пример да покажат, че това е важно, че това е правилният път. Когато обаче от трибуната на Народното събрание ги разколебават, какво повече да се направи за процеса? Европейската комисия заговори за задължителна вакцинация, макар и плахо. Привърженик ли сте на подобна идея? Аз съм привърженик на това да бъде вакцинацията да бъде доброволна, това да бъде доброволен и осъзнат избор на всеки един от нас. Няма по-силен стимул от това да спаси живота на себе си и на близките си. Защо да задължа някой да си спаси живота? Мисля, че всеки би трябвало да го осъзнае и да го разбере това нещо. Мисля, че все повече хора го разбират. Не по-малко важна тема от вакцинацията и темата с тестовете. Заложихте ли капан на образователния министър академик Денков с осигуряването на тестовете за по-големите ученици? Не, защо да съм заложил капан?
Той по този начин коментира с тези думи в ефира на тази сутрин и каза така: в последните 10 дни аз се почувствах сам в опита да се върнат обратно децата. Стана ясно, че Министерството на образованието и науката са били изолирани от този процес. Защо няма не имало поканени техни представители в времето и в екипите, когато са били обсъждани темите с тестовете? Поначало всяко ведомство осигурява за себе си тестове. Ние имам задължението да осигурим тестове за нашите регионални здравни инспекции. В случая Министерството на образованието трябва да осигури тестовете за училищата. Ние се съгласихме, тъй като това е много труден процес. Както зеления сертификат се приложи за пръв път в нашата страна, така тестването на 1 милион ученици за пръв път, едновременно всички, е много сложна задача. В интерес на истината, Министерството на образованието се справи, според мен, по един великолепен начин. Забавихте ли се обаче? По един великолепен начин. Ние се ангажирахме, защото да, си даваме сметка колко е трудно да се организира този процес, ние се ангажирахме да им помогнем, като вместо тях закупим тестовете. Закупихме тестовете. Имаше забавяне в доставката на тестовете. Не го крия. Той казва, грешката, която причини направих, е, че се предуверих, че ще има тестове. Има тестове. В момента има осигурени тестове поне до средата на януари. Договорени, доставени, достатъчно така, че всички деца да бъдат на училище. А беше ли причината с тестовете и по-скоро тяхната цена причина за така премахването, отстраняването на вашия заместник Димитър Петров? Ето какво каза той в телевизионно интервю. Капакът на моето уволнение беше момента, в който попитах Стойчо Кацаров защо тестовете за учениците са толкова скъпи. Така ли е това? Коректни ли са неговите думи? Не. Сега, хората да знаят, че не аз уволнявам заместник министрите. Заместник министрите се назначават и уволняват от премиера, не от министъра. Доколкото знам, уволнението му е свързано с сгазила лука някъде, затова са го уволнили. Не знам, подробно. Кой го уволнил? Премиера уволнява и назначава заместник министрите, не министър. Тоест, вие въобще по никакъв начин не сте участвали в разговори, в решението? Той взима решенията, той подписва заповед. Той ги назначава и той ги уволнява. А вие не попитахте ли защо? Да ви кажа сега, не искам и да знам. Сега да ви кажа за тестове, за цената на тестовете. Правителството с постановление, тъй като това не е предвидено в нашия бюджет да купуваме тестове за учениците, правителството с постановление ни възложи да закупим 1,5 милиона теста. И ни отпусна сумата за това, мисля, че 10-12 милиона лева беше порядък. За 1,5 милиона теста. С тези средства, вместо 1,5 милиона теста, ние закупихме 4,7 милиона теста. Три пъти повече. Цената, на която закупихме тестовете, е близка до цената, на която се купуват по-евтините назални тестове за възрастни. Постигнахме изключително ниски цени. Имаше наистина забавяне в доставките, но ние сме купили три пъти по-голямо количество. Работят ли въобще тези тестове при толкова ниския, нищожен процент на положителни проби, които наблюдаваме? Доцент Кунчев също изрази съмнение в това, пак в предаването 120 минути. Всеки има право да се съмнява във всичко. В обявата за закупуване на тестове е заложено тези тестове да притежават европейски сертификат за качество. Да са вписани производителите им в списъка, одобрен от Европейската комисия, и да имат чувствителност и специфичност 90-99%. Това са критериите, на които са купувани. Ние залагаме на тези обективни критерии. Това, което вие ми казвате, са някакви лични мнения, предположения, догадки и хипотези. Това, което става ясно обаче от думите на вашия вече бивш заместник министър Попов, че са били променени условията по тези договори в последния момент. Не, и решенията подобно за това са взимани лично от вас. Нищо подобно. Никакви условия не са променени. Това, което променихме между първата и втората поръчка, тъй като при първата поръчка имаше забавяне от страна на един от доставчиците. Конкретен пример. Беше сложена неустойка от 0,5% на ден за закъснение в документацията. След това фирмите получиха договори с 10% неустойка и се отказаха, казва той. При първата, не е вярно, не е запознат. При първата поръчка нямаше неустойка предвидена в договорите. Ние бързахме изключително много. Тя беше обявена за 3 дни. До 3 дни трябваше да бъдат доставени, за да се върнат децата на училище. Имаше фирми, които не изпълниха ангажимент, сключиха договор, но не доставиха тестовете в срока, в който искахме. За да избегнем това при втората покана, предвидихме в договора да се включи неустойка. Процент неустойка за всеки ден закъснение.
това разколеба част от фирмите, които иначе участват в поръчката, но като видяха, че ще плащат неустойка за закъснението, отказаха да сключат договори. Така успяхме да сключим договори точно с тези, които наистина ще ги доставят, и доставките са направени. Доктор Кацаров, и още една зона на напрежение. Протести на лекарите от болница Лозенец заради ваше решение и предложение да се слее с специализираната детска болница. Категорично ли е решението ви там и има ли опасност, такава изразяват представители на болницата, че това може да засегне финансирането на лечебното заведение и договорите с здравната каса? Категорично е решението. Това е една правителствена болница, една аномалия. Един анахронизъм от времето на тоталитарната държава. С това решение властта се отказва от своята привилегия да има собствена болница и я дава на най-скъпото, на това, което най-много ценим всички, на болните деца. Това е най-хубавото място, това е най-луксозната болница, най-хубавото място в София, където да предоставим на децата, защото и в момента те се лекуват в много лоши условия. Може да отидете да видите сегашната детска болница. Това решение е издържано от всички гледни точки. В двора на тази болница има възможност да се построи новия корпус, за който 10 години се говори, сигурно и във вашето студио са гостували стотици хора да обсъждат този въпрос. Затам сме предвидили и заложения в националния план за възстановяване и устойчивост, който ще се финансира от Европейския съюз, да се постави протонен ускорител. Това ще бъде устройство за лъчелечение на онкологично болни деца. Единствения в цяла Източна Европа. Това ще се превърне в следващите няколко години в най-модерния медицински и учебен център в страната. Това е перспективата пред Лозенец. Сега, това, че няколко души са се закачили там на хранителната верига или имат някакви апетити към терени, към места, използват страховете на хората, насаждат страхове сред работещите. Абсолютно не Не само, има подозрение за това, че няма да е свързано и с назначаването на конкретни лица, близки до вас. Кое? Решението за сливането на двете болници. Няма да има назначаване. Няма, едната болница се влива, другата остава ръководството, което е в момента. Няма да се назначават нови лица. Вижте какво казва ръководителят на АГ-клиниката в болницата, доцент Дорина Асенова. Тя пита в телевизионно интервю защо толкова обичате тази болница и дали тази стара любов, в кавички слага любов, не е свързана с в миналото неспечелени дела ваши срещу болница Лозенец. Има ли такова? Мой, аз не съм водил дела срещу болница Лозенец. Никога. Защо да водя дела срещу болница Лозенец? Отново казвам. Властта се отказва от своята привилегия и дава най-луксозната болница за лечение на болните деца. Това е най-хубавото нещо. Това е Коледа. Нямаше да се случи, ако аз и екипа ми не бяхме хора решителни, които искаме да променим нещата. Ние сме хора, които вършат работа. Нас са ни извикали да свършим работа и ние свършихме тая работа. Поставяме началото и много се надявам, тук искам да отправя един призив към следващото правителство. Много се надявам. Това е промяната. Сегашното състояние е статукво. Това, което правим ние, е промяната. А моля ви, продължете промяната. Начина, по който е започната. Това е почтеното решение. Ако искаме почтеност, това е почтения начин. Нека дадем всичко това на децата, на това, което ни е най-скъпо. Като говорите за промяната, Даниел Лорер от Продължаваме промяната сподели в лице, че нито един от коалиционните партньори не е искал да поеме Министерството на здравеопазването. С вас водени ли са подобни разговори? Не. Много е трудно. Много е трудна ситуацията. Те го разбират прекрасно всички. И да ви кажа честно, стискам палци на следващия министър. Пожелавам му успех от все сърце. Готов съм, ако има нужда от съвет или нещо друго, на драго сърце да му го дам, защото той ще седне на един много горещ стол. Много горещ стол, който е грамотвод за всички недоволства. А вие ще останете ли в политиката? Не. Аз отдавна не съм в политиката. Заех се да свърша конкретна работа и си тръгвам удовлетворен, защото смятам, че направих най-доброто възможно, което може да се направи. Грешката, която допуснахте в рамките на тези 8 месеца, която оценявате? Няма такава грешка, която да отчита. Няма такава груба грешка. Със сигурност могат да се намерят много дефекти. Отново ще кажа, на теория, вероятно има, невероятно, има и по-добри възможности, нали? По-адекватни решения в даден момент. Но в ситуацията, в която се намирах, с това политическо противопоставяне, с тези
протести, с тези опити на гърба на, на гърба на болните, на Здравното министерство да се спечелят политически дивиденти. Уверявам ви, това беше възможно най-доброто, което можеше да се направи в тази ситуация. Благодаря ви, доктор Стойчо Кацаров, и с равносметка на изминалите 8 месеца, в които беше служебен здравен министър. Останете с тази сутрин, продължаваме след малко.